Ето там горе сега ще светне една светлина. Виждате ли я? Това е едно специално извънземно. От звездата Сириус. Опа, ето, виждате ли облака? Свети. Всички сега ще броим от 10 до 1 и той ще пусне светлината. Всички заедно. Павло. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пали! Благодаря специално на всички от Столична община, всички работливи бюджета от общината.